Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 7! Christmas is the time to set your mind and spirit free. Everybody's smiling while we decorate the tree. If I could, I wish for you to spend Christmas here with me. Добро утро! Това е първият истински влог от Vlogmas, който правя. Днес се събудих в чудесно настроение, тъкмо се завърнахме от дългото ни пътуване в Шри-Ланка. Там беше доста топло и сега прехода към коленото настроение ми е малко странен, но си направих кафе в коленна чаша и днес определено ще имаме доста коледни неща, които ще правим. И мисля, че е чудесен ден за влогма. Сутринта просто не може да започне по-добре. Току-що пристигна пратката от EnzoBG, много дълго очаквана за мен. Следващото видео ще бъде с нещата, които са вътре, но сега ще разопаковаме заедно. Ето я! Този път поръчах доста неща. Първото, с което ще започнем, са тези четки от Real Techniques. Много исках някаква нова четка, с която да нанасям бронзера си. И се надявам, че ето тази, или по-скоро дори тази, ще ми върши чудесна работа. Третата четка е за очи. Ще направя мейкъп туториал, в който конкретно ще си говорим малко повече и ще ги видите в действие. Това е маска от Миша. Чувам доста добри неща за тях, затова исках да ги изпробвам. Знаете, че не съм много по основата под фондютена, много рядко си слагам, но напоследък исках да пробвам и да видя дали гримът ми ще изглежда по-добре така. Затова реших да пробвам тази от Makeup Revolution. От Makeup Revolution също си взех и тази палитра, която е кремообразна за контуриране и ми прилича на тази на Анастасия. Харесвам марката Makeup Revolution, така че мисля, че това е обещаващ продукт. Разбира се, любимите ми мигли Demi Wispies от Ardell. От много време се каня да изпробвам фондютена на Armani Luminous Silk Foundation, за който всички говореха по едно време, че им е страшно любим. Надявам се, че цвета, който си избрах, ще ми е добре. Притеснявах се да не ми е тъмен, но може да се окаже и че е светъл. Не съм го виждала на много места, така че нямах възможност да го изпробвам на ръката си, поне да видя като цвят какъв е. И последното нещо е това олио от Nuxe. Малък вариант си взех, защото до сега не съм го пробвала, но всички го хвалят страшно много. А и сега имам малко тен и мисля, че ще ми свърши страхотна работа. Цяла сутрин гледам Харт и нейният влогмас. В момента вече съм на нейния главен канал и определено много ми помогна да се върна обратно към коледния дух. Запалихме си една от свещите от Bath & Body Works, които си купихме сега от Дубай. Предполагам, че ще направя някакво видео, в което ще ви ги покажа по-подробно, но тази мирише много силно и ми е любима от всичките. Казва се Jingle All The Way. Взехме си и същият антибактериален гел със същия аромат. И догаряме свеща, която е с цифрите, защото пропуснахме първата част на декември и ще трябва да изгорим някъде до 10-11, за да сме up to date. Преди малко се лакирах и изглежда супер сладко, не очаквах да е толкова сладко. Ей! Готова съм, вече се гримирах. И сега ще отидем до Paradise, защото сме много гладни и двамата и може би ще гледаме някой филм. Ще видим какво дават. Let's go! След това ще се разходим. Докато ми нямаше, отвориха саса, така че ще я проверим. Салатата ни е Crispy Duck. Моето основно е
свинско филе кейджо с картофено пюре, който основно, как се казваше? Ще излъжа. Филе по нещо. И пием домашна лимонада с круша и чия. Моето ядене беше много вкусно. Сега ще се разходим още малко по магазините и отиваме да гледаме Смелата Даяна. Коледният шопинг започна за някой от нас. Време е за Смелата Даяна. От супер много време искам да гледам този филм. Мисля, че ще е много сладък и чух супер отзиви. Така че сега ще го гледаме. Къде е девета зала? А, в дъното. Ето я. Точно като те. Силен и забавен. О, толкова! На мен филмът страшно много ми хареса. Препоръчвам го на всички, които обичат да гледат анимации. На Мартин не му допадна чак толкова много, но на мен наистина, наистина ужасно много ми хареса и даже вече една от любимите ми анимации. Сега се преобличаме и отиваме към коледния пазар. Вече съм с любимият ми коледен пуловер и съм напълно готова за коледния пазар! Тук е трудно да се намерят места за паркиране и е студено. Готов ли си за Christmas Market? Даже съм без червило, за да мога да ям вурчета. И просто е невъзможно нито да стоиш, нито да ядеш, нито нищо. Жалко, че не успяхме да хапнем сладко. Просто опашката беше километрична и трябваше да чакаме супер много време. Може да хапнем сладко вкъщи. Защото беше прекалено претъпкано, къщичките бяха прекалено малко и някакси се губеше коледното настроение. Въобще не беше така приятно, както очаквах. Бях се настроила много. Но сега ще си светнем лампичките и вкъщи ще стане дори по-коледно. Едно, две! Няма къде да отидат. Едно, две! Technical difficulties. Време е за нещо сладко. Номер 11. Подарък! It's tea time! Време е за чай. В момента много любим ми е този от Пука с ябълка и канела. Много е приятен и леко спайси. Мисля, че е от джинджера. Чаша започнах и с чаша завършвам.
този влог. Надявам се, че сте се забавлявали с първият истински влог от Vlogmas. Следващото видео ще бъде видеото с продуктите от EnzoBG, така че няма да бъде влог, но пък може и да има награди в него. Така че не забравяйте да го гледате в сряда. И в петък и неделя отново ще се видим с влогове, които ви обещавам да бъдат дори по-интересни от този. Намислила съм интересни места, на които да ви заведа с мен. Ако този влог ви е харесал, можете да го харесате и да го споделите с приятелите си. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!